Здравейте, приятели! Аз съм Дан и днес в това видео ще направя анбоксинг на моят нов обектив, който е Samyang 24 мм на 2.8. Така че, нека направо да преминаваме към видеото. Имам ето този обектив, който той даже не е мой. Това е 16-50, бял претва, китов за Sony, кропнат и ужасен обектив. Но взех го, за да мога да го сложа на моята Sony Alpha 6500 и си взех този Samyang 24 на 2.8. Взех 2.8, просто защото 1.4, 24 на 1.4, уникален обектив е, обаче е много голям. И този ще мога да си го носа навсякъде с мен. Мен ми трябва нещо компактно, което да разнасям с мен. И ето и тук, с това обективче, така че нека направо ще го взема, ще го отворя. Аз нож да съм си приготвил, не мисля, че ще ми трябва. И така, тук имам първо, естествено, книжчици. Така. И ето го обективчето. Добре. И още едно такова. И още едно такова. И то също се това. Така че аз направо мога да си ги прибера обратно. Общо взето. И ето го обективчето. Така. Но ме кефи малката кутийка. Между другото, печелил е дизайн на годината, което е уникално. Така, сенничето му е много маничко и кютаво и някакво уникално е. Но ме кефи, защото е някакво малко и сладко. Така. И ето го. Вижте. Е така как влиза светлината в него. Ето тук на този монитор си гледам, то някой от вас може да се го нотиснали, но вижте защо много от вас са го нотиснали. Вижте сега. Ето тук, като си оставя ръката примерно, къде. Ето тук. И гледайте сега. Опа! Няма я! А? Пак е има, но почти не се вижда. Това е заради поляризиращия филтър. Някой път трябва да обясня за поляризиращите филтри. Кажете ако го искате и... Това никой май не го видя, така че го направя пак. Не, сега няма го направя, нали? Блейблейте, така, или както... Както там се наричаха. Толкова лекичко, че мога ей така да си го подмятам просто. Та, ето я Sony A6500. И момента на моментите, момента в който за първи път ще сложа обектива върху камерата и в който просто тя няма да има никаква разлика в тежестта си. Та в момента пуснах видео и може да видите как се вижда. Ето е тук между другото камерата, с която в момента снимам и от която в момента ме виждате. Да, basically това е сетъпа ми в момента. И това тук е монитор, на който да. И това е поляризиращия филтър и фокус е адски бърз. И адски много се кефя и просто... Design Award 2017. И да, идеята ми е, ето вижте я, изглежда даже готино, изглежда като покет камерка, изглежда като RX 100, буквално мен така ми изглежда, или не, по-скоро като, как се казваш камерата, Lumix LX 100, май така беше модела, не съм много на ти с древните Lumix-и, но както и да е, сега ще направя една снимка, за да ви покажа и как снима. Мисъл, то на какво направя снимка тука? Сетих се! Ще бъда кифла. Let me take a selfie. Така, добре. Направих всички неща, които една кифла би направила. Това беше хора. Между другото вече даже ще влогвам с този обектив, така че сега ще направим и един влогинг тест с обектива. Не мога да повярвам колко епик е разликата, защото реално разликата е 2 трети от стопа и 4 мм. Не чак толкова много, а също вижте разликата. Просто ще взема двата обектива и ще ги сравня, защото просто ви го обяснявам на толкова китайски. В момента ме гледате от 24 мм на 2.8, а в момента от 28 мм на 3.5. Мисля, разликата е епик. Признайте си. Нека просто да отидем към края на видеото. Ето тук може да видите моят инстаграм профил, който е danil.da.iliev, където качвам ежедневно и вече направих 10K, за което много ви благодаря, така че следете сторитата,
освен кринжевите, но те всички са кринжеви, така че както и да е. Вече сте видели другите ми два профила. Също може да използвате промокод DAN в desktop.bg за 3 до 6% отстъпка, както и код DANCAT за 10% отстъпка на продуктите на RockCAD. Ако искате всякаква фото, видео, аудио и осветителна техника, може да си закупите такава от Photosynthesis. Оттам закупих, между другото, чайте малко сега. Е така, тук всичко около мен в момента е desktop.bg и Photosynthesis, между другото. Аз бях Дан, вие бяхте моите приятели, моите хора, които ме гледахте. Абонирайте се, харесайте клипа и чао! Така, снимах се с часовника, за да покажа, че съм богаташче. Не съм, работя. Е така, просто как се лежа, усмивайки се като дебил. Това, по-скоро съм си аз. Една кифа не би си показала лицето, защото те са уникални, красиви, искани, но в същото време са... О, не, грозна съм. Но не, в смисъл, това не е изобщо истински тест, просто исках да покажа няколко дебилни снимки, малко да разветра обстановката. Да покажа, че аз съм човек и че... Не съм толкова забил и ноулайфър. Не, мани ме тъп, наистина, може да видите между видеото на Над, като казах ноулайфър, се сетих за него. Та, виках, че аз бях Дан и пак забравих, значи... Това беше всичко, аз бях Дан, вие бяхте моите... О, фак, това забравих да го изпълня.